се преби. Новият ти облик усещам вече в тебе. Бъди. Това е кара. Този остров Намерихме го! е домът на богинята. Това място може да се намери само ако човек се загуби. Бендида. Не сме сами на островът. Просто смъртни хора са акостирали с кораб. Трябва да ги проучим. Трябва да направим нещо. Те вече може да проучват нас. При всяко положение трябва да сме готови. За отбрана. Бъдете очите на Бендида. Елмар има толкова много пари. Вие от колко време познавате господин Елмар? Той търси нещо изключително рядко. Дори безценно. За магия ли говориш, бе, еретик? Има ли селища? Има едно. Ще го заобиколили. Няма как да го заобиколим. Значи да се подготвим за битка. Какво правите тук? Вие какво искате? Нямате място тук. Дано твоята богиня ти прости за това, което ще се случи. Тя никога няма да ми прости. Защо си избрала да се върнеш? И то не сама. Защото искам да взема някого обратно с мен. Ще ги накарам да се махнат. Но вечен цикъл и кръговрат. Господи, прости ми. Човекът, природата и животните са едно цяло. Как е възможно да контролирате слънцето и да влизате в чужди умове? Доста пари продължи Елмар. С тях ще живеем като крале. Ние сме всичко свещено и красиво. За разлика от тях. Бендида не наказва. Тя е справедлива. Няма да има повече сълзи. Мисля, че е крайно време и аз да получа това, за което съм дошъл. Шанс ми дайте да поправя грешката и да ги унищожа. Ние сме част от вечността и сега искате да ни отнемете?